Днешното видео от рубриката ни Правен термин за 30 секунди е специално по искане на наш последовател. Ако и вие искате да отговорим кратко, точно и ясно на вашия правен въпрос, коментирайте това видео. А сега пускаме времето. В правото често говорим за две ключови категории субективни права. Притезателното право е това, с което можеш да изискаш от друго лице конкретно поведение, да даде, да се въздържи или да направи нещо. То винаги предполага наличието на насрещно задължение и в повечето случаи се погасява чрез давностен срок. Потестативното право е точно обратното. То ти дава власт едностранно да промениш едно правоотношение, да прекратиш договор, да развалиш сделка или да започнеш ново правоотношение без да е нужно съдействието на отсрещната страна. Потестативното право не се погасява по давност, а чрез преклузивен срок, след изтичането на който просто това право вече не може да бъде упражнено. Времето тук е от ключово значение. Коментирайте какъв да бъде следващия ни клип и харесайте това видео.